И какво става, пичове? Днес е един доста хладен ден в София, но не е в Дряново, на където съм се запътил. 9:30 часа. Би трябвало да съм на училище, обаче вчера изникна едно евентче, на което бях поканен от Цуцу от Epic Bikes и нямаше как да откажа просто. Сега вчера ми оправи колелото с Таси от МСМ. Много благодаря. И съм готов. Отивам сега на околовръстното да изчакам буса и заминаваме. Какво става? Сега съм тук на околовръстното, чакам Цуцу на спирката на 111. Колелцето, багажа. И нямам търпение всъщност да стигна. До сега не съм бил в Дряново. Трябва да има някакъв пъмп трак, асфалтов, ако не се лъжа. И ми е интересно да го видя, нали, да се запозная там с хората и някакви мотористи тук. И като цяло най-съм въодушевен да карам на Airbag-а. Разни комбота с салта искам да пробвам, за да мога и на твърдо да ги стъпя и да ме остане каквото си мисля. Пристигна, тук е буса, ето ми самия човек, Цуцу, здрасти. Много се радвам. Колелото е натоварено, раничката и потегляме. Това е крайния вид на натоварените колела. Тук е Airbag-чето, опа. Буса и магазина Epic Bikes. Тук е близо в Младост, ако някога имате нужда от нещо, посетете. Пристигнахме в Дряново, ето го пъмп трака тук зад мен. Много готин ми се струва. Малко е такъв леко мъничък, обаче е много добре направен. Как готин изглежда. И сега търсим къде да разпънем Airbag-а, защото тук май се пише, че би трябвало, ама не виждам много място. И точно сега това ще видим, така че да намерим адекватно място да се разпъне. И какво става, приятели? Вече не само, че сме тук, ами даже съм екипиран. Пъмп тракчето отново. Сега се чуда точно какво да правя. Ето тук може една троечица да пробвам. И междувременно чакаме Монтаната, Крис от Севлиево и Николай. Също до към примерно 1 час трябва да са тук. Airbag-а би трябвало до тогава да я разпънат. И ни предстоят много приключения днес. Така че нека да видим какво ще стане. Забравях да кажа за мега готината тениска, която ми даваха от Epic Bikes. Много благодаря. Ето, тук сме го изравнили. Кикър, Airbag. Всичко готово. Само предстои да се кара. Пътуват насам вече Монтаната и Николай. Още малко ги дочакваме и почваме да караме. Сериозна работа, тук хората косат. С духалка духат тревата. Хубава работа. Момчета, снимам влог. Искате ли да участвате? Брат ми да ме отпускуя. Вижте, така слага предна капа. Туториал ли ще правим? Да, ето така и го завиваш това. Но малко прекалено. Така малко. Малко е прекалено, но това е защото е гей, не е за друго. При тебе как е работата? Работата на сглада. Еха. Чакай, ще направим един quick transition. Опа! Какво ще кажеш, губено колело? Много успешен. Тройка. Завъртял са 2 пъти. Чайте, момчета, че снимам едно видео. Първия Монтаната се засилва героически. Бот! Един бар го
Удръж телефона. Аре, да ни скаша. Че събрах се хора, аз не очаквах. Ето го тук Airbag, разпънат, музика, пъмп трак. Имаме си хора. Супер. Така дойде криминална полиция да затвори улицата, да не минават количките. О, ето го и Николайчо. О! Айде, Монтански! Ей го Данката, най-глупавият от тука. Аре, гайс, Данката ще прави малка изненадка. Аре, гайс! Аре, Дани! Ево, лей! Мак ти изроде. С едно тъжно, лошо, негативно включване. Тук що Ники леко падна и се контузи и се тръгна, съответно. Почертай какво му стана. Направи барспин и не го направи. И всъщност падна. Реално сега може леко да съм се усвикнал, но вътрешно съм тъпо, тъпо. Мразете си пичове, носете каски най-вече. Сега си давам колелцето на един малък пич, който няма колело за състезанието. И да го видим какво ще стори. Внимай, не да се удариш стекло. Нещо с рамото му, май. Ауч. Момчето се състезава. Данката, ето го Airbag вече разпънат. Отново. След падането на Никито, сега ще снимам едно. Бре ли си? Бяга от тук вече. Леко си отворих крака тук, сега го такова с магическата пудра. И ще мине и ще карам. Браво. Аре! Майкват! Малилили! Да! Язде! Снимам! Ооо! Аре, бате! Мали! Я сте се пробвам. Аре, Данка! Ла. Високо! Опаланка! 23 минути освободих от кошчето. Влога днес ще се довърши. За всички даде.
Мали! Е, това е се влива водата. Аре, куче! Виж бързо! Ла. Вах, ла. Ла. Браво! Аре, бате. Ооо. Ла. Пичове, ето толкова бях да стъпа бекфлип тък. Ще го сложим точно след това видео. Ще го сложим точно след това видео. Само където го стъпих и си изпуснах краката. Сега паднах по рамо и сега спадат бега. Така че мисля, че с това мога да заключа, че приключвам този влог. И се надявам да се е получил по-хубав от първия, което не е много голяма летва за прескачане. Ей, какво става, пичове? Днеска това е последното включване. Тук ще ме остави Цуцо почти до нас, за което съм много благодарен сега, ако гледа това видео. И днес си изкарах супер. Много готино беше, без никакви травми се разминах. За първ път, може би. И единствено няма това.